Здравейте, аз съм Диана Кирилова. Родена съм в град Лом. От ромски происход съм. В момента живея в Париж. Израснала съм в град Лом. Завършила съм гимназията Найден Геров. Работех в офиса на фондация Ромалом в областта на образованието. Чрез работата ми в фондация Ромалом имах възможността да замина за Страсбург 1997 година. Там се запознах с един преподавател, господин Марсел Кортяде. Тази среща промени живота ми. Оттам започна всичко. В процеса на този разговор той ни каза да започна да преподава ромски език и култура в университета Иналко в Париж, който е специализиран в областта на ориенталски езици и култури. Значи ромски език е част от тези езици. Език, който е наистина много старинен. Той е бил преподавател на ромската катедра в този университет и тогава той ми представи програмата за образованието и ми каза, ако желаете, заповядайте, но трябва да имате стипендия и трябва да говорите френски език. Аз тогава, за съжаление, не говорех френски и се прибрах в България и започнах да уча френски език на частни начала. Паралелно работех в фондация Ромала. Бях минала теста в Френския културен център в София и там бях взела теста за езикови нива на френски език. Този тест ми помогна да се запиша в университета. Фондация Сега също имала голям принос в началото, защото те ми помогнаха финансово за заминаването и за всички гаранции, които бяха необходими на времето за студентска виза. В Париж се записах в университета. Нивото на френски език беше недостатъчен. В катедрата за изучаване на ромски език имало 8 предмета, от които 4 бяха на френски език. И нивото на френски език е трябвало да бъде това ниво, което аз на времето нямах. Първата ми специализация в Иналко университет, 3 години, с дипломиране на висша диплома по ромски език и цивилизация и култура. И френски език за преподаване на чужденци. Значи за 3 години бях достигнала нивото, което беше след това да можеш да преподаваш френски език. Имах възможността да участвам на конференции, които бяха организирани от Центъра по цигански въпроси. Така го казвам директно, защото на френски се е така и аз го превеждам директно. В университета Пари, който е Рене Декарт, това е Сорбоната, 2007-2008 работех в Центъра по цигански въпроси в университета към Сорбоната, който се дирижираше на времето от Жан-Пьер Лежуа. След това записах магистратура по изследвания и исках да направя едно изследване, което беше свързано с образованието от етнографическа гледна точка и избрах Лом, защото е родния ми град. Едната ми магистратура е свързана с това етнографическо изследване, което е свързано с качеството на образованието в едно училище, което е в ромски квартал. Примера беше училището Христо Ботев, Младеново. И тази магистратура ми даде едно голямо желание да отида малко по-надалеч. Описвото ми беше малко по-голямо, което ме накара да се запиша за докторантура. Аз бях първата ромка в Съвета на Европа. Аз бях първата и те казаха, ще бъде записано това в архивите. Дадохме един прекрасен пример за хора от ромски происход, които не се считат като роми, а просто се считат като всички останали, но които работят. Работят на високо ниво и са дисциплинирани, и са отговорни. Работата ми е свързана с преводи. Работя на международно ниво и работя в Френския апелативен съд като преводач. И паралелно с това се занимавам все още с изследвания, преподаване на ромски език. През 2019 година бях минала квалификацията в Иналко университет, там където се образовах. Там взех квалификацията да преподавам ромски език на университетско ниво.
правих една малка книга, синтеза от докторантурата ми. Това е като цяло пътя ми, който изминах от Лом до Париж и Марсел Куртиаде винаги ми казваше ломската парижанка. Човек не трябва да забравя оттам, откъдето идва. Образованието е пътя към по-добър живот. Един човек, който е образован, той може да погледне по-далеч от това, което вижда. Ключа за всеки един успех е много труд и много труд.